Животът щеше да е толкова скучен, ако всички бяха нормални. Жена, мъж, жена, мъж. Сега не мога да говоря. Вие едно дете. Опитвам се да не чувам. Време е да се гордеем с това, което сме. Живея с лорд Волдеморт! Звучи като любящ баща, който и да е. Енкабум. Къде отидоха мъжете? Омър, къщата ни гори! Съжалявам, не те чувам. Смешна вечер. Премиера. Утре от 21 часа по Fox. Of all the money I had, I spent it in good company. And all the harm I've done, alas, it was too late. Живите мъртви. Премиера понеделник от 22:55 по Fox. Добър вечер, дами и господа. Аз съм данъкоплатец с малък бизнес в щата Луизиана. Освен това, съм вампир. Никой няма да чуе виковете ти. Не се крий, те ще те намерят. Едно безспирно бягство в една зловеща нощ. Сряда от 22 часа. Само по Fox. Добре дошли сте, всички сте добре дошли.